надпреварвате, е тук, за да може да ви видят и нашите брати и сестри. Пък и кабела не стига до там. Да. Пампорово е първата седмица на месец август. От първия понеделник на месец август започва лагера в Пампорово. До събота. Ще ми влезе в духа така, как аз интерпретирам тази проповед, която беше. Да, това, което мога да кажа, че нашия живот е в една непрекъсната война с тъмнината. И мястото на тъмнината, където воюва и умът ни. И непрекъснато тъмнината ще не иска да ни върне в стария човек, в светския човек. И тогава какво трябва да направим? Ако тръгнем да се борим с Сатана, сме обречени на неуспех, защото Исус не каза, борете се срещу него. Аз се опитах като млад юноша да се боря с Сатана и видях как тъмнината се материализира и стотици пъти умирах. Той е казал, съпротивете му, се обърнете му гръб. Само че как да му обърнем гръб? Да му кажем, не ме интересуваш. Не, в това, което се каза накрая на проповедта, в молитва, която е в дома и в непрекъсната молитва, която води в близост до Господа. И тогава ангелите на Господа воюват срещу нас. И тогава тъмнината няма да успява в нашите мисли. Това е бойното, непрекъснато. Нека да се признаем, непрекъснато сме атакувани точно там. Сатана да ни върне в светския човек. Молитвата тук и молитвата в къщи. И не само за 5 минути, тази молитва може да бъде много пъти през деня. Много пъти. Да чувстваш. Аз много пъти ще кажем, Господи, днеска денят ми е много сив. Не викам много сив. Не чувстваш присъствието на Святия Дух. За да го почувстваш, обръщаш се в молитва и почваш да търсиш чрез Исус Святия Дух, защото Той не го е казал. Ще ви изпратя Святия Дух. И тогава виждам силата, която, макар и на 79 години, аз се чувствам като на 20. В физическо, емоционално и всяко отношение. И другото, което исках да споделя, да, сега са това грипни времена. Господи ни е дал такава сила, а такава сила ни е дал. Ето, оня ден ме питах, какви лекарства взех? Да, преди миналия път не дойдох на църква, само от страх, Господи, да не би да нося зараза, защото аз се чувствам здрав. Моето лекарство е едно, в името на Исус. В името на Исус. И докато не получа, значи имал съм случай миналия път това на коронавирус, за 2 часа и половина аз падах на земята, не можех да се изправя, блъсках се главата в стената до такава степен. Но 2 часа и половина седнах в името на Исус. Махни се, в името на Исус. Сега пак така се получи. И една вечер така ми видях атаката. В името на Исус това беше една вечер. Но викам, Господи, опасях се да не би да нося вирус. Чувствам се здрав. И затова не дойдах. Не трябва да се страхуваме от грип, не трябва да се страхуваме от коронавирус, защото Исус е по-силен от всички тези сатанински атаки. В името на Исус. Това е нашето лекарство.